Сте пристрани. Не закриш ходи. Стига пристичката, да не забравя. Аз искам това да видя ли как обаш на тънки обороти. Точно като формула. Изнерва се, пахне на много е нервен. Само да косваш потенциометър и подскачаш. Не може да го дадеш такъв спад. Те полудяват те. Тихо. Не е засмукал, там е. Там е топичката. Няма, дай сега да замерим масло вече.